искам да променя нагласите на хората, те да могат да се помагат един на друг, да търсят общите си крайни цели, а не по какво се различават. Най-хубавото от всичко е, че сме различни, но другото нещо, което е важно, е да можем да се обединяваме около идеи, които водят до растеж, водят до позитивно развитие, водят до един свят, в който всеки от нас мечтае, дори и лошите хора, да живеят в такъв, в един хубав, добър, нормален свят.